Голямо количество олово под формата на отпадък беше открито заровено край Пловдив. Колко опасно е веществото, ако зарази подпочвени води? Първи данни от разследването на живо в емисията. За ефекта и рисковете от ваксините за COVID-19. Ексклюзивно за Посвета и у нас говори българският представител в Европейската агенция по лекарствата, професор Илко Гетов. Български шофьори на товарни камиони продължават да стоят блокирани в Великобритания. Ще отговори ли координирано Европа на бързото разпространение на новия щам на COVID на острова? Здравейте с новините в 18. 200 тона опасна уловна шлака беше открита днес, заровена край Пловдив. През целия ден в акцията по установяването на количеството участваха много служби. Кой е източникът на замърсяването и изложени ли са на опасност хората, които работят и преминават през района? На пряката ни линия сега е Иво Никодимов. Иво, какви са подробностите? Добър вечер. Това, което можем да кажем, че най-вероятно наистина става въпрос за уловна шлака. Поне такива са предположенията на хора с опит, които на място са оглеждали това, което е намерено. Уловната шлака по принцип се отделя при производството и преработката на акумулатори, но разследващи предстои да уточняват кога и откъде са дошли тези отпадъци, след като бъдат готови експертизите и пробите от района. Дали е опасно, пък ще се разбере, след като стане ясно какви са така параметрите на подпочвената вода, която днес също е иззета за изследване. Вижте още в репортажа, който направихме заедно с Мариела Хубинова и Антон Марчев. В сигнала, подаден до окръжната прокуратура в Пловдив, се твърдяло, че на три места в изоставени ниви край областния град са заровени големи количества глиноподобен отпадък с кафяв цвят. Установено е, че става дума за сравнително голям район между кварталите Прослав и Коматево. На място са командировани експерти от екоинспекцията във Велико Търново, които заедно с разследващи от МВР и прокурори иззеха проби. И прилича на пръст, но предполагаме, че е някаква шлака. Но не може да кажем със сигурност, докато не излязат пробите. До около 2 седмици. Това е. Поради наличието на окислителни процеси, експертите предполагат, че става дума за отпадъчен материал от производството на акумулатори. Иззеха се проби от подпочвените води, за да се направи анализ дали има замърсяване. Замерване на терен установи, че няма завишена радиация в почвата около заровените отпадъци. В близост до първото находище е намерено и второ, но в по-напреднала фаза на окисляване. Има някакви шлаки от производствена дейност, но просто в момента няма как да кажем. Общото количество на намерения отпадък е около 200 тона и е бил загробен на 4 различни места в района. За момента не е ясно от колко време отпадъка е заровен в този район. Предполага се, че изхвърлянето е започнало в началото на годината. Иво, през годината бяха открити много депа, в които незаконно са заровани опасни отпадъци. Има ли вече яснота каква е бройката, равносметката за годината каква е? Само за тази година са 4 местата, на които са открити подобни депа, но ако се смята, че на всяко от тях са открити по няколко депа, те стават общо над 20. Това, което прави впечатление, че по-голямата част от депата са разположени в бивши бази на бившите ТКЗС-та, там където има плодородна и така обработваема земя, т.е. там където се раждат плодовете и зеленчуците, които след това ние консумираме. Иво, благодаря ти. Само допълнение към това, което и ти каза. Оловото е тежък метал и силно токсично вещество. Ако попадне в подпочвените води, може да се отложи в корените на растенията, като картофите, например. При определени стойности, металът може да предизвика остри и хронични здравни ефекти, особено при децата. Чрез замърсената вода и храна от почвата, оловото може да попадне и в животните. Наличието на олово в човешкия организъм се установява с кръвно изследване. Именно за това бързото разследване на случая от Пловдив може да предотврати евентуални неблагоприятни ефекти върху хора и животни.
КЕВР няма основание да намалява сметките за ток и парно, произведени от тецовете. Това отговори регулаторът на омбудсманът Диана Ковачева, която настоя пределните цени да бъдат преразгледани и намалени от 1 януари. За да има преразглеждане на цените, трябва да има и съществена разлика между прогнозната цена на газа за този период и тази, от която в момента зависи цената на топлоенергията, казват от КЕВР. И добавят, че тази разлика в момента е 12%, а за ревизиране на цената тя трябва да бъде поне 15%. Затова от комисията заключават, че към момента няма основание цените на парното и топлата вода да бъдат преразгледани. Близо 350 български превозвачи са в капана на блокадите в Великобритания. От вчера заради новия щам на вируса се създаде транспортен хаос не само по летищата, но и по сухоземните граници. Километрична е опашката в Дувър. Вижте какво разказа пред посвета и у нас един от сънародниците ни, който се опитва да се прибере в България. Репортаж обобщение на Тихомир Игнатов. Неделчо Димитров изпълнява курс до Белгия, след това трябва да продължи към България. Сънародникът ни обаче попада в транспортния капан в района на Дувър. Това го разбрах на 21 сутринта. Имаше табели пътни поставени, но бяха вече на 21 сутринта ние тръгваме. Няма как да реагираме от ран. Камионът е блокиран на магистралата, където задръстването е с километри. Неделчо все пак се надява да успее да се прибере за празниците. Вчера ставаше въпрос за над 2000 камиона блокирани на магистралата, абсолютно цялата магистрала, която е 80 км, мисля, че Лондон-Дувър беше блокирана от камиони. Информация не ни подадоха никаква, дадоха ни като помощ вода и това е. От транспортния бранш настояват за спешни мерки. Абсолютно безумие. В навечерието на Брекзит можеха да направят коридор, в който тежкотоварният трафик да бъде незасегнат, но повлия на всички ни и на стотици шофьори, които в момента продължават да седат в опашките и не могат да стигнат до товарен или разтоварен адрес, за да могат да се приберат след това по къщите си. По данни на Съюза на международните превозвачи, на границата са блокирани близо 350 български шофьори. Към 60 са на опашката, другите са отбити по буферни паркинги. Натрупаното закъснение е средно между 38 и 48 часа. Риска от пренасене на заразата при международните шофьори е по-нисък, отколкото при другите граждани, които пътуват. На този фон вътрешния министър и директорът на гранична полиция провериха на калоти на организацията по пропускане на тировете, пристигащи от острова. Колегите имат опита, имат рутината и се надяваме, че няма да има някакви сериозни затруднения. Последната заповед на здравния министър от 21 декември не предвижда задължителна 10-дневна карантина за шофьорите на товарни автомобили, които преминават транзитно през страната ни или извършват товароразтоварителни дейности. Освен че отчитат загубите, страните от Евросъюза се опитват да излязат с координиран подход по изолацията на Великобритания заради новата по-заразна форма на коронавирус. Франция и острова работят по споразумение за вдигане на блокадата на Ла-Манша от сряда. Еврокомисията препоръча отмяна на забраните за пътуване и нормализиране на доставките. Брюксел припомня правилата за свободно движение, валидни за Обединеното кралство до края на декември. Препоръките на комисията нямат задължителен характер. Според BBC, страните членки ще продължат да прилагат индивидуален подход. Повече от 1500 камиона са блокирани в графство Кент заради затворената граница на Франция. Една от 20-ната страни от Евросъюза наложили забрана за пътуване от и за Великобритания. Втора нощ шофьорите прекараха в кабините на магистрала М20 край Дувър. Шансовете им да се приберат за Коледа вече са практически нулеви. Свършено е. От тук до дома са 2000 мили. Това са 45 часа непрекъснато шофиране, без сън. Не можем да успеем. Големите британски търговски вериги предупредиха, че веднага след Коледа ще се стигне до недостиг на пресни продукти, ако доставките не бъдат възстановени бързо. Властите уверяват, че в складовете има достатъчно храна и призоваха хората да не се презапасяват. Споразумение за отваряне на границата между Франция и Великобритания със сигурност ще включва задължителен COVID-тест за всички влизащи от острова. Въвеждането и провеждането на тези тестове може да стане относително бързо. Що се отнася до подробностите, точно това обсъждат в момента нашия министър на транспорт и френския му колега. Британските търговци очакват засилено пазаруване за празниците на фона на затворените заведения и ограниченията за пътуване. По това време на годината 90% от марулите и 70% от плодовете, консумирани от британците, идват през Ла-Манша.
Транспортната блокада на острова се разиграва на фона на трудните преговори с Евросъюза по търговско споразумение за периода след 31 декември. В телефонен разговор председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и британският премиер Борис Джонсън са обсъдили разногласията по ключовия проблем за риболовния отрасъл. Общността е склонна да приеме намаляване на улова си в британски води с до 25% спрямо сегашните равнища за определен период от 2021. Продължителността на този период след 31 декември и европейските наказателни мерки, ако островът в последствие откаже достъп до свои води, също са спорни въпроси. В края на годината Великобритания напуска общия пазар и митническия съюз. Лондон вече изключи възможността да поиска удължаване на преходния период. Преминаваме към важните новини за самите ваксини. РНК ваксините могат да се поставят дори ако човек е носител на вируса. Това твърди професор Илко Гетов, който е представителят на България в Комисията за лекарствени продукти, която е одобрила ваксината. Оказва се дори, че ваксината спира развитието на заболяването. Според професор Гетов, цялата научна общност на Европа е успяла да проследи и да коментира резултатите от всеки етап на разработките на ваксините, тъй като те са били свободно достъпни. Кои са били някои от спорните моменти от дискусиите? Интервю на Мария Чернева. Имаше много моменти, които ние уточнявахме в хода на нещата, включително, например, колко минути трябва да бъде наблюдението на пациента в звеното, където се прави имунизацията, след като тя е направена физически. Някои колеги искаха това да бъде 2 часа, други искаха да няма такова наблюдение. В крайна сметка, ние приехме решението минимум 15 минути след фактическото вакциниране или приложението на ваксината, пациента да остане под наблюдение в звеното с цел предотвратяване появата на така наречените бързи алергични реакции. Има ли някакви препоръки за хората, които са по-предразположеност към алергиите? Значи, това, което мога да кажа е, че РНК-овите ваксини са нов клас ваксини изобщо. Мога също така да кажа, че те се използват и за производство на други лекарствени продукти. И това, което е записано в продуктовата информация, че пациентите, които са с алергия към храна, лекарства, някакви други екзогенни фактори или, примерно, са имали минимум един алергичен епизод в своя живот, би трябвало да се въздържат от вакциниране. Още важни подробности за новата ваксина можете да видите в централната ни емисия. Цялото интервю на професор Гетов можете да прочетете на сайта на БНТ. Бързите антигенни тестове вече ще влизат в официалната статистика. Те се приравняват на PCR тестовете. Това пише в нова заповед на Здравното министерство. Хората с положителен резултат от теста ще подлежат на 14-дневна изолация, а техните близки контактни лица на 10-дневна карантина, както и при случаите потвърдени с PCR тестове. А иначе оптимистични са данните от последните 24 часа. 2 пъти повече оздравели от COVID-19 у нас в сравнение с новозаразените. Излекувани са 2908 души, 30% от изследваните са новите заразени. Починали са 156 души. Здравният министър Костадин Ангелов с готовност да е първият, който ще се вакцинира у нас. По думите му, първо ще пристигне символично количество от ваксината, за да може да бъде спазена единната дата за вакциниране в Европа. Амбицията е това да стане на 27 декември. Ваксините ще бъдат съхранявани в хладилника в Булбио. Правителството отпусна 184 милиона лева за болниците, ваксини и нова система за спешни обаждания в условията на пандемия. България ще помогне на страните от Западните Балкани и Република Северна Македония да получат ваксини. Това заяви още премиерът Борисов на днешното онлайн заседание на кабинета. 45 милиона лева кабинета гласува за подсилване на болничния капацитет, а 20 милиона за още количества ремдесивир. Тъй като нашите доктори го изписват непрекъснато, хората и пациентите болни от COVID много му вярват и това е допълнително количество, което купуваме в момента, за да може да задоволиме всяко предписание от доктор. 104 милиона лева ще отидат за купуване на ваксини. Правителството отпусна 14 милиона и 300 хиляди лева за изграждането на нова телефонна система за спешни повиквания. Май така да говорим с колегите от пожарната, не ми затваряйте. По този начин комуникацията
В областта на спешната помощ ще подобри изключително много системата на спешната помощ и реагирането на нашите екипи на време. България ще проучи и възможността да осигури ваксини за страните от Западните Балкани с приоритет Република Северна Македония. Здравният министър благодари лично на кабинета, след като двете страни подписаха писмо за намерение. Ова криза не научи на солидарност, не научи дека треба да си помагаме, дека треба да бидеме добри приятели и соседи, дека сакам да изразам голема благодарност во името на владата на Република Северна Македонија за овој навистина пријателски гест. Премиера посочи, че жеста од страна на Софија е без никакви задкулисни намерения. Правиме го за здравето и живота на нашите најблиски соседи. Надявам се, че и в следващата година ще намериме необходимите решения, за да върви Северна Македония по пътя на Европейския съюз, както я подкрепихме и за НАТО. Така че нищо фатално не се е случило. Въпрос на политическа воля и от двете страни да стигнем до там. Борисов се похвали още, че от 1 януари ще потече към страната природен газ от Азербайджан, което било, цитирам, реална диверсификация. За което толкова поколения политици, министри, премиери, президенти ходиха до гостоприемно Баку и говориха за доставка на газ, без да има тръбичка. Емо Димитров се смее, а те в джоб не се носят тези количества газ. Правителството отпусна и 3 милиона лева за ремонт на два варненски храма, Богословски факултет към Софийския университет и Софийската духовна семинария. Опит да измери силата на духа прави Галъп. Агенцията публикува индекс на надеждата за 2021 година, в което участват 38 000 души от 40 държави на различни континенти. Хората от Европейския съюз изразяват повече песимизъм. България е в групата на топ-5 песимистите. Начело е Италия, следват Хонг-Конг и Полша. 61% от хората в Евросъюза смятат, че през 2021 ще има икономически трудности. Личното щастие успява да си пробие път. 54% от световното население описват себе си като щастливи. Ето го топ-5 на икономическия просперитет. Според Нигерия и Азербайджан 2021 ще бъде много силна икономически. На другата крайност са от Обединеното кралство и Австрия, където виждате над 70% са песимистично настроените. Сега още едно изследване на агенция Тренд. За 23% от българите COVID-19 е променил плановете им за наближаващите празници, но наблизо 60% пандемията не се е отразила. За празниците повече хора планират да останат вкъщи, близо 60% няма да се срещнат с приятели и роднини. Това не важи за 32%. Сред тях са предимно младите хора. И последно изследване за днешния ден. Alpha Research. Каква очаквате да бъде за страната следващата 2021 година? По-добра за 46% от хората. Същата 34%. Още за това, каква е годината и как я изпращаме, гледайте тази вечер в референдум от 21 часа. Сега други теми от страната. Градската прокуратура обяви резултатите от разследването по снимките, за които се твърди, че са от чекмеджето на спалнята на премиера Борисов. Установено е, че снимките са с дати от септември 2017 година, януари и февруари 2019. Прокуратурата обръща внимание на факта, че при две от тях се наблюдава, че предметите, които се намират на нощното шкафче, са подредени по изключително сходен начин, въпреки че самите снимки, според данните, извлечени от файловете, трябва да са били заснети в изключително дълъг промеждутък от време. Не е било възможно образът отражение на една от снимките да бъде установен заради лошо качество. Въз основа на доказателствата по разследването, наблюдаващите прокурори не намират, че по делото са налице доказателства за престъпление. Военно-окръжната прокуратура ще проверява дали служители на НСО са нарушили правилата за работа. Сега международни теми в емисията. Руският опозиционер Сергей Навални публикува запис от телефонен разговор, в който по думите му агент от КГБ си признава за отравянето му и как точно е направено. В разговора Навални се представя за сътрудник на секретаря на съвета за сигурност на Русия и казва на агента да даде устен отчет. В продължилия 49 минути телефонен разговор Навални задава на своя събеседник въпрос, защо според него покушението
което не е било успешно. В отговор се чува, че ако полетът на Навални е бил излетял с закъснение или ако не е имало извънредно кацане, което да позволи той да бъде настанен в болница, изходът от ситуацията е можел да бъде различен. Руската федерална служба за сигурност определи публикацията на Навални като фалшификация и провокация. Подробности за опита за покушение срещу Навални бяха разкрити съвместно разследване на журналисти от няколко групи и медии. Сред тях е българинът Христо Грозев от разследващия сайт. Тяхното заключение е, че Руската федерална служба за сигурност е следила опозиционера и стои зад отравянето. Грозев работил заедно с Навални и хора от неговия екип. Това разказа самия той пред Евгения Танасова в предаването на БНТ Светът и ние. Ето част от думите му. За да има пълна прозрачност и тъй като си давах сметка какъв ще е скандала след публикацията, ние направихме едно много подробно описание на начина, на методологията, по която стигнахме до изводите. Описал съм за много руски вестници, съм дал интервю, където подробно съм отговорил на въпроси точка след точка, как сме го разследвали. И всъщност два руски вестника, които не са съвсем опозиционни, Комерсант един от тях, който е така доста прокремълски, направиха експеримент и дали е възможност наистина с журналисти, използвайки методологията, която ние сме описали, да стигна до този извод и заключиха, че да, възможно е. За поредна година българската Коледа помага на момиче от кюстендилското село Жиленци да сбъдне мечтата си да ходи. 12-годишната Анна Даная има няколко вродени заболявания, а за да стъпва се нуждае от ежедневна рехабилитация. Средствата за процедурите са непосилни за нейното семейство. Затова близките, които се грижат за нея, разчитат на помощта на българската Коледа. Анна Даная се ражда с тежката диагноза спина бифида, хидроцефалия и епилепсия. Заради заболяването си не може да ходи. Само седи, ако аз няма преместя или баба, няма как. За да може да проходи, Анна Даная се нуждае от рехабилитация със специална апаратура, каквато в Кюстендил няма. Ако имаме възможност, пътуваме на София за рехабилитация. Ако детето не ходи всеки ден на рехабилитация, то се връща назад. За процедурите в София, които трябва да се правят най-малко 10-15 пъти месечно, семейството заплаща по 72 лева на час. Вече 6-та година. 6-та или 7-та. Всека година Българската Коледа ни помага, което съм много благодарна. И до вечера има. А в навечерието на Коледа Анна Даная и майка й имат едно желание. Да ходим, да. Всеки Божи ден. Сънуваш как ходиш? Да. Всеки Божи ден. Сутрин, обед и вечер. За да направи още една крачка към сбъдването на желанието си, в момента семейството събира необходимите му 12 000 лева за 10 седмична рехабилитация с помощта на специален робот в София. Помогнете на хиляди тежко болни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Сега следват минутите за спорт в нашата емисия. Илия Илиев е вече тук. Илия, рекапитулация на работата на футболните съдии. Качествено ли е било съдийството тази година? Понякога. Качествено, понякога не. Здравей, Наде. Важното е, че няма наказани след нещо да се знае, но пък има някои интересни подробности. Реферът на дербито ЦСКА Левски Никола Попов и помощниците му са се справили с мача. Това заяви шефът на съдийската комисия Костадин Стоичков. И нещо любопитно, от нова година футболните арбитри ще работят психолог. Още от Росен Станчев. Въпреки предявените от Левски претенции по отсъдената дуспа за ЦСКА и непоказан директен червен картон на Амос Юга през първото полувреме, съдиите се справиха, би казал, безупречно с този матч. Сериозните грешки в последните няколко кръга обаче сериозно притесняват съдийската комисия. Грешки се допуснаха от елитни международни съдии, добри съдии. Оценката на съдийската комисия за представянето на съдиите е, меко казано, незадоволително. От началото на сезона са санкционирани 25 съдии от първа и втора лига. За изваждане от съдийството обаче на този етап не може да се говори. Същинското вадене става вече, когато се правят новите ранглисти. Съдийската комисия ще въведе и работа на съдиите с психолог. Понякога има и такива некоректни
изказвания и мнения на хора, свързани с футбола. Това, разбира се, до голяма степен оказва влияние и на съдиите. Те също са човешки същества. Съдийската комисия очаква с нетърпение въвеждането на системата VAR за плейофите на този шампионат, защото... Ако я имахме в момента, едно, би казал, 80% от грешките, които се допускаха от асистентите, те щяха да се изчистят в първенството. Спряганият за завръщане в Левски Габриел Бъртан разтрогна договора си с турския Ерзурум, съобщават медиите в страната. Французинът вече е свободен агент и вероятно ще проведе разговори с сините, преди да реши къде да продължи кариерата си. В Испания за първи път от 12 години Лионел Меси и Кристиано Роналдо не са играч номер 1 на сезона. Престижната награда заслужи нападателят на Реал Мадрид Карим Бензема. А в Англия Челси се върна на победния път във Висшата лига след две поредни загуби. Сините победиха Уест Хем с 3-0. Вдъхновени от желанието да подобрят формата си в първенството, футболистите на Челси поведоха с гол още в 10-та минута. Тиаго Силва се разписа с глава след центриране от корнер на Мейсън Маунт. В края на първото полувреме Тимо Вернер не се възползва от чудесна възможност да удвои. Това обаче стори Тами Ейбрахам в 77-та минута, а веднага след това младия нападател се разписа отново за 3-0. В края на матча Вернер за пореден път пропусна да сложи край на головата си суша, продължаваща вече 9 срещи. Въпреки че трите точки скачиха Челси до петото място в класирането, неприятен вкус от победата на сините остави контузията на Бен Чилуел, която може да попречи на защитника да играе в градското дерби срещу Арсенал в събота. След минути Алберт Попов ще стартира в първия мач на слалом от Световната купа по ски алпийски дисциплини в Мадона ди Кампило. Състезанието може да гледате пряко по БНТ3. Следващата ни емисия е малко преди 21. Илия, благодаря ти. Анализа и коментарите на темите от деня гледайте в Още от деня с водещ Поли Златарева. Довиждане от нашия екип.